Здравейте, аз се казвам Надежда Цанова и съм класически музикант. Щастлива съм, че съм носителя на този ключ, кампания на Столична община в защита на бездомните животни и кампания за осиновяване на бездомни животни. Това са моите кучета, Клара и Делия. Те ми бяха подарък, получих ги преди около 3 години и може би е най-хубавия подарък, който съм получавала. В къщи те живеят заедно с един котарак, който прибрах от улицата. Той се казва Енрико Карузо, световно известният оперен певец. Така сме в къщи, но пък сме страшно щастливи. Аз се занимавам с класическа музика. Започнахме един много интересен проект, който се казва "Слушай музика, спаси лапичка", с подпомагането на клиники Добро хрумване. Едни от най-добрите музиканти, класически музиканти в България се включиха абсолютно безвъзмездно. Щастливи сме, че ни помагат и от чужбина. Патрони на това събитие са принцеса Теодора фон Аусбург и още една принцеса, Ван Хокенцолер. И двете се включват в тази кауза, за да могат да се направят такива класически концерти и в Австрия, и в Виена за подпомагане на българските бездомни животни. Аз поемам ангажимента да предам ключа на следващия носител, който ще се погрижи за тази кауза. Благодаря.